Модул 4 – Създаване на завладяващи туристически преживявания. Добре дошли в света на завладяващите туристически преживявания, където пътуването се превръща в нещо повече от разглеждане на забележителности. Автентичните и незабравими срещи са в основата на сегашния пейзаж на пътуванията. То се превръща в пътешествие с значими връзки и трансформиращи срещи. В този модул на InForce се запознаваме с теоретичните аспекти на разработването на туристически преживявания, които завладяват и резонират с различни аудитории. Разглеждаме основните принципи на наративен дизайн, стратегическо планиране, ангажиране на аудиторията и иновативни методологии, независимо дали сте професионалист в областта на културата, занаятчия, екскурзовод или сте от друг сектор. Този модул ви дава възможност да създавате изключителни туристически преживявания. Туристическото преживяване вече не е еднопосочно взаимодействие. То включва дестинации, туристи и домакини, създаване на многостранен обмен. От туристическите дестинации като преживявания до индивидуални и нишови туристически преживявания. В нашия модул ще разгледаме променящия се пейзаж на срещите с туристи. Туризмът на преживяванията е трансформиращ подход, който излиза извън рамките на традиционните практики, наблягане на личните връзки и активното ангажиране с дестинацията и местните общности. В този динамичен модел на икономика на преживяванията предприятията се фокусират върху създаването на незабравими преживявания като ключова част от своето стойностно предложение. Смислените и трансформиращи преживявания надхвърлят осезаемото. Те вдъхновяват, предизвикват гледните точки и допринасят за личностното израстване, а създаване на трайни впечатления, които продължават, далеч отвъд непосредствената среща. И тъй като индустрията се развива, устойчивостта заема централно място. Научете повече за устойчиви и регенеративни туристически преживявания, които не само свеждат до минимум въздействието върху околната среда, но и допринасят положително за общностите домакини. Присъединете се към нас в това пътуване за създаване на туристически преживявания, които не само завладяват, но и променят. Обогатете експертните си познания, свържете се с различни аудитории и бъдете част от формирането на бъдещето на пътуванията. Нека заедно се впуснем в това вълнуващо приключение. Ще се видим в модула.